Риск от фалити грози редица аптеки, а това пък може да ограничи достъпа на пациентите до важни медикаменти. Вие сте със социална мрежа, уважаеми зрители. Започваме на живо с Димитър Маринов, председател на управителния съвет на Български фармацевтичен съюз. Добър ден, господин Маринов. Добър ден, здравейте. Какви са причините, които стоят за тази заплаха от фалити? На сайта на Министерството на здравеопазването в петък беше качен проект за промяна на наредба 4, която касае предписването и отпускането на лекарствени продукти по лекарско предписание по здравна каса. Какво предвижда проекта? В принцип всичко, което предвижда проекта, е нещо, което ние назад във времето сме предлагали, още откакто съществува електронната рецепта. Иначе казано, съвсем накратко, да може, в момента има ограничение на една електронна рецепта да се предписва до 3 лекарствени продукта. Това ограничение е останало от времето на хартията, просто защото съответно тази електронна рецепта трябва да бъде изпълнена само в една аптека. Ако пациента иска да изпълни изцяло рецептата по здравна каса, той трябва да намери цялата терапия в една аптека. Тези ограничения до 3 лекарствени продукта и всичко да бъде изпълнено наведнъж изцяло в една аптека бяха от времето на хартията, когато ние трябваше да вземем тази хартиена бланка и да отчетем в здравната каса, за да получим съответно реимбурсацията на лекарствените продукти. Но откакто има електронна рецепта, на практика това е излишно. Къде обаче е проблема? Проблема е, че заплащането за една огромна група лекарствени продукти, така наречените 100% реимбурсирани или напълно платени от касата лекарствени продукти, за аптеките е свързано с броя рецепти, които изпълнява аптеката. И предложението сега всичко да се събере на практика на една рецепта, означава да намалят плащанията към аптеките. Тоест, аптеките, ако не се предвиди съответно промяна в финансирането към тях, означава, че ще извършват отпускане на същия брой лекарствени продукти за много по-малко възнаграждение, което няма как аптеката да продължава да го прави и да издържа, защото тя също има разходи, трябва да плаща заплати, найми, сметки и така нататък. А как това ограничава и би ограничило достъпа на пациентите до необходимите им лекарства? Ами когато аптеката си прекрати договора с касата, съответно пациентите няма да имат достъп до реимбурсирани лекарствени продукти. Това касае страшно много достъпа. Знаете, че огромна част от пациентите в България, как да кажа, не всеки може да си позволи определена терапия. И ако той няма достъп до аптека, която работи с касата, а то такива няма да останат при тези финансови параметри, съответно пациентите не виждам откъде ще намерят лекарствени продукти. Благодаря ви много, господин Маринов. С вас ще продължим темата в понеделник, когато по-подробно ще разгледаме както проблема, така и възможните решения, а и развитието по този казус, защото знам, че те първа предстоят срещи. Ами надявам се да има такива, защото до сега не сме видяли никакви финансови параметри, никакви числа. Просто едно голо предложение, което теоретично ние сме съгласни с него, но без съответната финансова обосновка няма как да го приемем. Има ли развитие и какво говорим в понеделник? Благодаря ви. Уважаеми зрители, вижте другите ни теми и гости. Днес започваме след минута. Ново сме на челни позиции в негативна класация. Около една трета от българите живеят на прага на бедността. Очертаваме риска от социални и материални лишения. Близо 4000 бездомни кучета са осиновени през изминалата година. Новият им дом най-често е в чужбина. Говорим за хуманното отношение у нас и навън. Оказва се, че България е на второ място по брой хора застрашени от бедност, като 30% от населението ни живее на прага на бедността. Условията на живот и измъкването от икономическия капан или по-просто казано безизходицата. Ще обсъдим с финансиста Десислава Николова. Добър ден! Здравейте, благодаря за поканата. Какво означава праг на бедност? Къде е той? Как се определя и на какви критерии отговарят хората, които попадат под него? Най-общо праг на бедност означава, че една много голяма група в обществото не могат да си осигурят най-елементарните, най-така ниво на живот, условия, да, и качество на живот. Това засяга и храната ли? На практика, всъщност, това означава, че ни се дължи на много голяма част от социално-икономически фактори. Причините могат да бъдат много комплексни.
И на практика тези данни, които вие цитирахте, всъщност на базата на тях Световната банка изготви един доклад, тъй като желая така в по-детайлни граници да анализира причините и да установи на какво се дължат конкретно в България факторите, които водят до социална бедност, защото виждаме, че за една година спрямо предходната 2022 година има така нарастване в този процент. Въпреки, че не сме първенци този път в Европа, както обикновено сме, а по този показател Румъния е преди нас, сме на второ място, което е наистина обезпокоително. Да, в своя доклад, който изготвя Световната банка, всъщност казва и анализира много обстоятелствено причините, които на практика водят до това, като посочва така едни обезпокоителни фактори, като например това, че много голяма част от селските райони, mm-hmm. защото не знаем, България не е София, Пловдив, Варна и Бургас, обезлюдяването на много голяма част от населените места е проблем. Миграцията на хора, на българи, които отиват да живеят и да работят в чужбина. На практика този доклад го има. Има и национална стратегия, която се бори с справяне на последствията от бедността. Това, което на практика трябва да се направи, е политическа воля, за да започне да се прилагат съответно мерките в това направление, защото абсолютно всичко е ясно. Както казах вече, ние нямаме правителство стабилно от доста време. Не сам съответно, не само в това направление, имаме в много други. Така това възпрепятства да се води една последователна политика по отношение на прилагането на тези национални програми и съответно това, което Световната банка е предписала в своя доклад. Така, по отношение на това има така редица програми от Европейския съюз, които са насочени и са към България с цел помощ. Освояване на средства, да. Преди тях обаче искам да попитам какви са причините довели до тук и това, както си говорихме и в предбори. Ами знаете ли, ако много са причините. Аз съм била много пъти тук при вас и съм посочвала доста пъти така част от тях. Това е феномен не само в България, а в цяла Европа. На практика виждаме увеличаване на тези, които имат много пари и на тези, които имат малко пари. Тоест, средната класа в Европа почти изчезва. И това на практика се забелязва малко след COVID. Насам и тенденцията се засилва. Като цяло, инфлацията, която имаше, беше висока, засегна абсолютно в най-голяма степен точно най-уязвимите групи в обществото. Т.е. това ги направи още по-бедни тези групи. И съответно, пък богатите се възползваха от съответно да. Ситуацията и започнаха така да печелят повече. Та икономическото неравенство в глобален план в цяла Европа нараства, включително и в България. Добре. С какви лишения живеят хората под прага на бедност? От какво спестяват? Какво спестяват? От какво? Те на практика като не могат да задоволят основните си нужди, едва ли спестяват нещо. Даже аз преди време бях провела така едно проучване, което беше интересно за мен. И ги попитах в какво обичат да инвестират свободните си средства. И много голяма част, около 45% всъщност в това проучване посочиха, че абсолютно не разполагат с възможността изобщо да спестяват, след като покрият основните си разходи, да не говорим за инвестиране. Защото ние излизаме често така със съвети, инвестирайте, нали, да подбиете инфлацията, да, и така ли, но в крайна сметка една много голяма част от хората наистина нямат възможността да покриват основните си разходи. Това означава ли, че се лишават от храна тези 30% от българите под прага на бедност? Гладуват ли? Ами това означава на практика можем да видим и нарастването на малката потребителска кошница в цените, защото в България изследванията сочат, че на практика нарастват е държавата, която нарастват
цените на хранителните продукти в най-голяма степен в сравнение с другите държави. И така наскоро имаше едно изследване, което посочи, че цените в малката потребителска кошница, т.е. 20 стоки услуги, които са абсолютно най-належащи за нормалното функциониране и съществуване на един човек, на практика нараства с 6%. И това също е, нали, на практика доста обезпокоително и общо взето наистина само обезпокоителни неща казвам на вашите зрители, за съжаление. Но в интерес на истината, България трябва да има национална стратегия по отношение на своите отрасли, по отношение на това какво да развива, по отношение на социалната политика, защото ние виждаме, че много голяма част от мерките към хората, пенсионерите, ако искате, нали, те са също социално уязвими групи от обществото, често са ползвани създаване на едни пари с цел след това тази група от обществото да гласува за определени хора, което абсолютно, ние го наричаме даване на пари на калпак, което е абсолютно така, нали, неефективно, но си е през годината си е станало така като че ли обичайна тенденция. Така че трябва, за да се преборим ефективно с бедността, трябва усвояване на тези програми и насочването към хора, които наистина имат нужда, без да се злоупотребява с тези средства. И общо взето воля. Воля в политиците трябва. Иначе какво? Какви са последствията от тази увеличаваща се бедност? Ами последствията са на лице 80% спад на инвестициите имаме в началото на годината. 80%. На практика политиците са отговорни за да създадат една икономика, която да бъде здрава и всички да бъде така разпределен публичният ресурс, че всички да са доволни. А я само единствено политиците трябва да го направят това. Просто трябва да има ясна стратегия за действие и да не се работи на парче, защото наистина се губи цялата картина. 80% спад на инвестициите съответно. Сега днес прочетах преди малко една новина, че няма да бъдем приети в еврозоната за пореден път. Ние не сме привлекателно място, където хората могат да дойдат, големите инвеститори, говоря, и да инвестират средства с намерението да печелят. Защото от инвестициите на практика идват подобряване на всички, на благосостоянието на целия български народ. Не само на тези социално уязвими групи, които, нали, на практика казваме, че трябва да разчитат на програми от държавата и така нататък. При положение, че имаме спад на инвестициите, гледаме, че се насочват големите инвеститори към големите евросъседните, нали, съответно, нам държави. И така, общо взето, до това води, до което се намираме в момента. Аз опитвам да се усмихвам, за да не звучи така доста черногледо всичко това, но просто наистина има нужда от спешни решения, както вие казахте, стратегия. Моля? Има нужда от стратегия, както вие казахте. Да, ами аз при вас съм била много пъти, съм дискутирала много пъти така проблемите, които стоят на дневен ред, но общо взето остават същите. Надяваме се някой да ни види и да обърне внимание към всичко това, което казваме. Оставаме в очакване. Благодаря ви за това гостуване. Продължаваме веднага след рекламите, уважаеми зрители. Песента на сърцето. Това е най-новата изложба на Александър Панайотов, който показа над 50 пана живопис. Младият художник рисува пейзажи и изображения на животни, птици и риби. До края на месеца в Дом на културата Красно село имате възможност да се насладите на прекрасните цветове и позитивна енергия, която излъчва всяка една картина. Нека ги видим. Ярки цветове, красиви пейзажи, усет към детайла. Това са само първите щрихи, които ви привличат в третата изложба на Александър Панайотов «Песента на сърцето». Официалното откриване на вернисажа уважиха видни личности и политици. Сред тях бяха и Вежди Рашидов, Гергана Паси, Михаела Калайджиева, Борислав Великов, адвокат Менко Менков, Иван Искров, Крум Зарков и много други. Александър е избрал пътя на творчеството след дълги години, прекарани в университета, следвайки право и психология.
Той се стреми чрез художествените си творби да вдъхва повече оптимизъм, радост и хармония. За нас е изключително удоволствие, че вече трета поредна година Александър Панайотов избира точно нашата изложбена зала, за да се случат неговите изложби. И с тези цветове, които той, тая пъстра живописна палитра, която влиза в нашето пространство, е голям празник за душата. Много интересно при него е, че той има наистина един много сериозен стил, който не можеш да се объркаш, което е много важно за всеки един творец. И най-вече тези символи, които той пресъздава в своите картини. Така че остава още малко време и се надявам, че биха дошли и други посетители, за да посетят тази изложба. Здравейте, какво ни показвате с новата си изложба? Показвам света, както аз го виждам и както съм имал вдъхновение да го изобразя чрез моите картини. И се надявам да внеса повече позитивна енергия за хората и вдъхновение и за тях. Какво послание отправяте с всяко едно платно? Аз не съм ги мислил нещата, смисъл като някакъв план как точно да стане в процеса на работата. Просто получавам вдъхновение за различни сюжети. Всяка си носи послания за всеки човек различно, нали, които са интерпретирали най-различни хора по различен начин, който дори не съм и влагал понякога. Цветовете тук са много ярки. С такива ли обичате да работите? Да, по принцип харесвам контраста на топли, на студени тонове. Като цяло държа на заряда, който има всяка една картина и емоцията, която предизвиква. Може ли един художник да седне и да рисува без да има своето вдъхновение? Вдъхновението идва като цяло в самия процес на работата и съм забелязал, че колкото повече човек работи и изпитва удоволствие от самата работа, толкова по-вдъхновен става, нали, с годините. Какво ви казват най-често хората, когато дойдат и видят изложбата? Какво ги привлича? Ами привлича ги това, че им дава един контраст на сивото ежедневие в по топъл нюанс, да кажем, по-позитивна настройка придобиват, радват се. Защо избрахте изкуството? Като цяло, защото ми дава свобода и поле за изява и няма правила, няма ограничения и се вижда кой какво може без да са необходими съдействия много от външни сили. Кога рисувате? Всеки ден горе-долу рисувам и когато се получи, се получи. Когато една изложба вече е готова, финализирана, готови ли сте за новите картини? Вече мислите ли за следващото нещо, което ще направим? Те едни също се работят, въпреки че изложбата е на лице вече. Предстоят и нови изложби в Люксембург. Какъв е погледа, когато отидете зад граница? Как реагират хората там? Харесвате това, което представяте? Да, интересно ми е. Със сигурност има и българи, които идват на изложбите в чужбина, има и чужденци, нали, местни хора. Когато получите добрата обратна връзка от хората, това стимулира ли ви, за да продължите напред? Да знаете, че добре сте си свършил работата. Да, разбира се. Смисъл, аз го правя не само за близките ми хора, ами за всеки, на който мога да въздействам позитивно. От нещо позитивно към нещо така на кантар. Ще преценим сега в процеса на разговора всъщност колко точно са добрите новини. Почти 4000 бездомни кучета от страната са намерили своите любящи стопани през 2023 година. По националната програма за овладяване популацията на безстопанствените кучета са заловени близо 20 000 животни. За тяхната съдба ще говорим сега с Тиляна Герова и Елена Цветанова от Фондация Порода Любов. Добър ден! Добър ден! От 20 000, тези, които са си намерили дом, са 4000. Каква е съдбата на останалите 16 000? Има ли как да разберем или поне да предположим? Повечето от тях най-вероятно са все още в приютите, където са били прибрани. Те си остават там, кастрирани, или ги кастрират и после ги пускат? Ми, практиката трябва да е да са вече кастрирани, когато са в приют, защото те са заедно в боксове, клетки и така нататък и пак могат да се размножат. А и програмата е кастрира и върни, доколкото знам. Значи кастрират, връщат по местообитание животните, като се прибират само агресивните. Това достатъчно ефективна практика ли е, за да се справим с безстопанствените животни? Ами ако не изхвърлят, би било, да. Но прекалено много се изхвърля, за да може да успеят да кастрират абсолютно всичко. Тогава да тръгнем пак от проблема за причината за тази толкова голяма бездомна популация. Това са стопаните, които изхвърлят малките кученца на своите кучета. Да, или своите кучета заедно с
поколението на своето куче. Това ли е основната причина за толкова много бездомни животни? За съжаление, да, хората сме най-голямата причина да има толкова много животни по улиците. Какво се случва с тях, когато отидат на улицата? Ами, който може се справи, а който не може, бива прегазен, убит и така. Другите са заловени съответно от институциите? Ами, да, някои залавят, някои не, и който не бъде заловен, продължават да се размножават и така. Осиновяването ли е най-успешният на този етап механизъм за справяне с проблема? Ами, справяне силно казано, да ви кажа, защото ние осиновяваме животни, осиновяват още много други организации, но просто толкова много са кучетата, които са по улиците и които се изхвърлят, че няма кой да успее да ги осинови. А какво значи всъщност ние осиновяваме животни? Защото всеки човек има някакъв лимит, най-малкото на пространството, в което живее, не може да осиновите 10 кучета. Не, то е образно казано. Значи не ги осиновяваме. Ние им търсим домове. Да. Ние имаме приют за кучета, който, нали, неговия капацитет е 100 броя кучета. В момента имаме малко 115. Да. И да, намираме осиновители, но това е бавен процес общо. Защото... Как се намират осиновители? Казвате бавно, трудно, отворени ли са хората? Ами, предимно в чужбина са по-отворени за нашите кучета, докато тук... И за безпородни кучета. Да, докато тук малко е по-трудно и то за безпородни, за съжаление. Тук идват и търсят породисти животни при нас, което ние нямаме. При нас всички кучета са порода любов. В Германия имаме доброволки, млади жени, които също търсят, които ръководят страницата ни и проверяват домовете съответно, подписват договори, защото там има много строги закони. Там не е като тук взимаш го, изхвърляш го. Там изхвърлиш ли го, глобите са страшни. Тоест има много сериозна отговорност, която поемат собствениците на такива кучета. И те въпреки това осиновяват бездомни кучета от България. Там нямат ли си техни? Справили ли са? Там няма, там по улиците няма. Там се е случвало наше куче да се загуби. Примерно изплъзва се, все още е ново. За 24 часа бива намерено. Видят ли бездомно куче? Да, помощта на полиция, телевизия, радио, доброволци. Как си обясняваме това, че там могат да отварят сърцата и домовете си за безпородни кучета, а тук имаме предпочитания? Мисленето на хората е, може би, по-различно, колкото е нашето. Правят добро, хем правят добро, хем си взимат животинка за вкъщи. Не е важно да е породиста животинката, важно е да я обичаш. Какъв е вашия апел към нашите зрители, изобщо собствениците и бъдещите собственици на кучета? Защо да осиновяват безпородни, бездомни кучета? С какво те пък превъзхождат, може би, в някои отношения породистите? Аз съм чувала, че са по-здрави. Може би са и по-умни, според нас. Апелът ни е просто да си гледат добре животните, когато и да помислят добре преди да си вземат животно, защото това е отговорност в дългосрочен план. Също така да осиновяват повече от приютите, от хора като нас, организации и така нататък, защото тези животинки заслужават щастие и любов. Как могат да си харесат, да си изберат кученце? Във Фейсбук ли има групи? Трябва да се обадят, да дойдат на място, да разгледат, да си го познаят. Каква е процедурата? Значи ние имаме страница и принципно там се качват непрекъснато животинки. Ако някой си хареса, може да дойде да го види и на място. Да. Ако е в Германия, примерно, трябва да изчака да му дойде кученцето или да си хареса на място в приемен дом. Договори, кастрация, ангажименти, задължения към домашния любимец има ли, какви и как трябва да се подобрят така, че наистина тази тенденция с изхвърлянето на домашния любимец, когато вече не ни е удобен, да прекъсне, да приключи? Ами, чипирането е много важно за това нещо, за да може, евентуално ако се изгуби животното, да може да разберат кой е собственик, а също и като се изхвърли, да може да се наложи глоба за това нещо, което е против закона. И по-високи глоби, не 50 лева. Да. 50 лева е глобата в момента. За изхвърляне на куче е 50 лева глобата. А за изхвърляне на цяло котило? Пак толкова. Пак толкова. Тоест, без значение ли изхвърляме едно кученце или 10, 50 лева е
Добре, кастрацията? Кастрацията също е задължителна, защото куче, което не подлежи на развъдна дейност, куче, което не е някакво специално, защо трябва да не бъде кастрирано? Да. Примерно, ако можеш да го опазиш, да, но тези подворовете няма как да ги опазиш. Като казвате, да, определени породи, има ли порочни практики сред търговците на животни, на породисти животни и с какво те допринасят за популацията на бездомните? Това са нерегламентирани развъдчици, които развъждат домашно кучета и ги продават на някаква по-поносима цена и хората купуват съответно. Но след това, това кученце не става точно това, което те са си представили. Тоест, те лъжат за породата? Да. Или за... за здравословното състояние също? Да, здравословно състояние. Защото много хора, може би, ги изхвърлят тези животни, защото те от близкородственото развъждане са болни или просто не могат да си позволят лечение и така нататък. Нали, много малко хора решават, че могат да си позволят подобен разход. А контрол и санкции за тези търговци има ли ефективно? По закон има, но дали се изпълняват това вече, защото гледам във Фейсбук, непрекъснато се качват животинки за продажба, родени от кученцето му вкъщи, а пък то дали се е заплодило от някое от същата порода или от съседското дворно, не е много ясно. И след това то не им харесва вече, защото е пораснало повече. Не е това, което са си представили. Не е това, за което са платили. Да, да си покажем директно. Добре. Поддържате ли връзка с осиновители на някои от вашите кучета? Как се развиват техните истории? Сигурно има някои много специални. Поддържаме връзка с абсолютно всички осиновители на наши животни. Имаме група във Фейсбук, която е затворена само за наши осиновители. Те постоянно качват снимки на кученцата и ние ги виждаме вече пораснали, нали, как се развиват. Водят ги на почивки, водят ги с тях на море, водят ги, някои участват в сватбите. Нали, много е хубаво. Когато ги виждаш така щастлив, това е, нали, най-голямата награда и за нас ни прави много щастливи. Обичта няма порода. Не, определено. Благодаря ви за приноса, който имате към благополучието, както на животните, така и на хората, които всъщност, свързвайки се с тях, съм сигурна, че подобряват качеството си на живот и своето щастие. Да, щастливи са определено. Продължаваме да следим развитието на този проблем, защото е важен за всички нас. Успех! Благодаря! А ние с вас, уважаеми зрители, ще се видим отново утре, когато ще говорим за изискванията на най-младите кадри на пазара на труда и за предизвикателствата пред очите ни през летния сезон. Веднага след новините в 15. Приятен ден!